Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както виждате, скоро ще излиза ново луксозно DLC. И днес също има някакви нови добавки, като мисля, че има добавена машина за косене на трева. От тези бутащите, а не тази, която я държите в ръката. И докато обработвах клипа, забелязах, че не съм казал кога излиза DLC-то, 21 февруари, така че не е чак толкова скоро. И разбира се, не обясних какво точно ще правя днес, а именно основен ремонт на къщата ми, тъй като вие искахте толкова много. Също така, ако искате да видите възможно най-скоро следващите епизоди, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, не забравяйте, че тази вечер от 20:00 съм наживо във Facebook страница ми, към която има линк долу в описанието, а сега приятно гледане. Добре, сега сме вътре и виждаме с какво разполагаме в тази стая. Като цяло, първото нещо, което мисля да променя, е кухнята, защото тук уредите са адски стари и трябва да видим какво ново може да се вкара. Защо имам две сакси една до друга? Това нямам идея защо. Това го махам и... Нека махнем абсолютно всичко ето така. Да бъде по-бързо просто. Това бъгна. Не знам дали не се продаде два пъти. А what? И изведнъж нямаме нищо в кухнята. Първото нещо, което трябва да купим, трябва да бъде най-голямото, за да мога да се съобразявам с него. Ето тук имаме някакви нови мивки, които до сега не съм виждал. И стоят наистина интересно. Слагаме, да речем, гранит отгоре за основа. Вратите ги има в много странни цветове. В черно, по-скоро не. Ето това можем да вземем и да използваме бяла основа или по-светли цветове. Цвета на стената е кремав. Това не знам как ще стои на... Едно бяло мисля, че ще стои много добре тук. Бяло с основа. Тук основата само долу се вижда, мислих си, че и това тук ще се смени. То се сменя всъщност. Това е стъкло, просто не се вижда хубаво. И със сива основа. Ето така. Слагаме тази мивка тук. Опала, идеално. Сега трябва да изберем печка. Дали ще бъде такава гигантска или ще бъде някаква по-мъничка, никой не знае. Само знам, че цветовете трябва да си паснат. Можем да сложим черно стъкло. Нека е черно. Ето така. Това нещо обаче се оказа доста високо и според мен ще стои малко грозно до мивката. И до каквото и да било. Затова нека изберем нещо по-приемливо за печка. Детайлите могат да бъдат тъмни. Абе, ние не сме използвали гранит обаче. Аха, мрамор сме използвали, окей. Добре. Само че няма да е точно тук. Ето отсам нека я поставим. Да изберем шкафове до мивката. Сиво с бяло. С... Ето такова. Добре. Май тези колко са мънички обаче... Да, сиво и бяло определено ще стане красиво. Само едно нещо ме притеснява. И това са ъглите. Я да видим сега как ще ги направим. Тук имаме ъгъл. Слагаме го. Това ще трябва да го мръднем малко. Мивката също. А основният ремонт все още не съм решил дали ще бъде във всички стаи. Така че може да го направим този клип на два пъти. Че ние сега хубаво ще оправим тази стая. На тук също ще сменим нещата. Банята ще оправим и... Тук имаме офис. Който офис, честно казано... не мисля да сменям, доста добре си изглежда. Кевиме как съм го подредил. Така че днес ще оправим първият етаж. Може би мазето. И още някои детайли. Или по-скоро някоя друга стаичка от втория етаж. Тук имаме детска женска. Детска мъжка.
Тази определено е за ремонт. Семейната. Банята ми харесва. И това е киностаята, като тук също може да смени нещата. Ами да, имаме си доста работа, не е малко. Преди това обаче да си оправим кухнята. Я да видим сега с другия ъгъл как ще се справим. Ето така. И тук ни трябва нещо мъничко. Едно такова дали ще се събере. О, мале! Идеално се събира. Добре, бомба е. Направо не мога да повярвам. Прекрасно стана. Така, слагаме печката до тук. Сега трябва да изберем хладилник. Кой ли да бъде? Някой със светли цветове. Този има... Да, идеално. Направо е прекрасен. Ето така. Пасва си перфектно с интериора. Само, че до тази печка по-скоро не. Ето отсам. Като, разбира се, ще може да добавим и един шкаф. Тук. Да не слагаме директно хладилника. Добре. Опа. От тази страна имаме печка и... И това, което аз си мисля, е да добавя два големи шкафа, за да сложа аспиратор и котлони. Така. Два, ето, такива големи шкафа. Тук ще сложим кошче. Я да видим сега как ще стане. Отиваме на електричеството. Това тук е по-скъпо. Вземам го. Слагам го на ето то. Всъщност върху печката директно ще бъде най-добре да го сложа. Защото моята печка е така, отгоре с котлони. Слагаме да свети. След което вземам ето този аспиратор. Като най-добре да бъде в сиво. Това сиво ли е изобщо? Моля, от тук изглежда червено. О, това е нов аспиратор. Я. Секунда. Еха. Добре. Този ми харесва повече, стандартния. И търсим такива във въздуха. Я да видим сега как ще се получи. Добре, това ще го свалим малко надолу. Ето така, аспиратора го вкарваме вътре в шкафа. И отгоре рафтовете ще могат да се ползват. Идеално. Абе, ние си имаме такива модерни. А защо използвам от старите? Интересно. Чакайте малко. Тези тук са дървени. Тоест май с такива бях допреди. Да, тези модерните са само малки. Нищо да е. На мен ми харесват по принцип, така че... Ето така. Тук можем да измислим определено нещо. Да сложим отгоре още. Секунда, това трябва да го изравня. Така. Това го слагам на същото ниво. Това го махам. Така до прозореца обаче. Добре. Даже вече ми хрумна идея. Тези се отварят нагоре, да. Окей, моите шкафове са такива, отварят се нагоре и са ето така, един върху друг. Опала. Супер. И тук отгоре направо ще сложим още по един. Аре де, остана. От тази страна няма да слагам, защото хладилника добре закрива и този не се вижда.
Сега кафемашината я слагаме, да речем, ето тук. Така, сега другите неща по принцип... Нямам идея дали трябва да са тук или някъде другаде, така че нека просто разгледаме. Вече имаме модерни звънци. Това ми харесва. О, имаме и нови стелки, имаме и колело. Уау, имаме колело. Добре, интересно. Определено, това ми хареса. Можем да сложим и ето такива по стените. Я да видим при аксесуарите какво имаме. Охо, в детските стаи ще направим невероятно. Нали? Тези неща ни трябват. Ай, тук ще ги наредим. Опаля. Бурканчета задължително, с някакви подправки. Ето така. Това за сушенето само не знам. О! Имаме стендове за кърпи. Една ето такава мога да взема. Само че да изберем цветът на кърпата. Ето така е добре. На шкафа не моли да го лепна? Еми нищо, ето така. О, имаме захарница, която ще сложа ето тук. Книги за готвене ни трябват. Чайник. Други глупости. Имаме холдър за туалетна хартия, който вече не е на стената. Интересно. А! Ето ги сушилките. Вземаме ето тази. И я поставям, айде да не е точно до мивката, но ето тук. И от тук директно в шкафовете. Имаме чайник, който ще го сложим директно на котлона. Ах, не може да го закрие целия. Ето така. Бутилката с вода ще я поставя тук. Имаме ориз, който предполагам може да приберем в шкаф. Не, не можем все още. Затова тогава ще го ставим тук. Някакви консерви, органична храна, фъстъчено масло, цветенцето си отива в ъгъла, прекрасно цветенце, макарони, ще ги оставят тук. Килимчето доста добре си пасва с цвета на кухнята. Да пустим осветлението само, къде беше ключа. Ох, трябва да сложа друг. А то нямаме ключ ли, бе? What? Чакайте да сложим един. Можем да добавим и контакти. Това е добре. Контакт ето... тук. И... контакт ето тук. И нека сега вземем някакъв ключ. Да речем ето този, няма нужда да е някакъв скъп. Ставям го. Оп. Супер. Тази лампа мога да я вкарам малко по-насам. Ето така. Даже още повече. Идеално. И кухнята светна. Имаме да добавим още неща, като кошче, например. Никъде не видях. Аха, ето тук имаме. Подминах го някъде. Ето това. Все пак, нали, някъде трябва да се изхвърля този буклук. Много се чудя за ето това нещо. Дългото. По принцип винаги ми е харесвало. И ако го закача ето така. Точно с шкафа се връзва и стига точно до аспиратора. Има го и в сиво, чакайте да го взема в сиво, защото тук черното си личи. Ето така.
И от другата страна мога да сложа другото допълнение към това. Само че го има в много тъмносиво. Я да видя нещо. Ай, това го има в бяло. Добре, ще го взема цялото в бяло тогава. Малко изкарчих така пари за глупости, ама нищо. Реално за момента ремонта ми струва към 3000. Да, ето така. Все пак в една кухня трябва да има от всичко. Може да видите сега и ето как изглеждаше преди. А сега е време да разпродадем всичко тук. Оле-ле, изтървах си лаптопа, дано не се е повредил. Този телевизор няма да го продам и цветята, ще вземем само нова камина. То няма други телевизори реално и поради тази причина. Дивани обаче имаме нови и готини. Охо! Я гледайте! Какъв готин ъгъл в диван. За жалост този обаче няма никакви шарки. Майко мила! $1500 диван. Това нещо е огромно! И със сигурност бих искал да го имам. Само че нека разгледам, има го и в по-светли цветове. Бяло. Светло-сиво. Само че това е грешен ъгъл. Еми, надолу като гледам са си предишните, които вече съм ползвал. И току-що взех решение. Ще го взема в... Я да видя кое е сиво. Тъмно сиво по-скоро. Уха, това е гигантско. Единствено много ме яд, че няма някаква шарка. Е просто сива кожа. Но това е прекрасно. Сега ми трябва камина, само че не помня къде трябваше да я търся. А, ето тук имаме модерна. Тази беше ъгловата, която... Не. Ето тази ще вземем сега. Чакайте да видим в какъв цвят само че. В леко сиво. И ще я изместим. Така. Ще сменя и отзад панелите. Май плочки ще е по-добре. И даже този път ще бъде цялата стена до края. Така. И сега да видим горе-долу къде е центъра. Мисля, че точно тук. Окей. Това ще трябва да го сложа на същото разстояние като от тази страна. Ще малко по-близо. Ето така, слагаме телевизора точно над печката. Включваме го. Добре, май е централен. И последното нещо е да изберем маса. Това е със стъкло отгоре. Жалко, че го няма в сиво, направо я купувах. Така, добре, намерихме я перфектната. Готово, слагаме лаптопа. Отстрани да наредим някакви бизнес книги. Тайните. Това изглежда добро. Ето така. Една духалка можем да сложим. Ето тук до дивана. В смисъл, защо не? По всяко време може да ни стане студено и да решим да се отоплим допълнително. Ще сложи дистанционно ето тук. Можем да вземем легло за куче. Защото в момента нямаме. И това нещо директно го паркираме в този ъгъл. Така става най-добре. А, звънец трябва да сложим. Айде този най-скъпия. Така, излизаме отвън. Ето тук ще го сложим. Оле-ле, майко! Добре, интересно. Стелката ще бъде ето тази. В сиво.
Така, нека я махнем тази тук. Ето така. И сега остана само да направим ремонт на банята. Това бъгна жестоко. Така, това няма да го махам. Ето така. Този килим ще го оставя за момента. Така. Монтираме. Само дано не бъгне. Че помните какво стана предния път. Не! Оф. Сега ще трябва да сменим всичко. И поради факта, че бъгва слагането на душ кабината, май ще се наложи това да остане само туалетна. Вземам това огледало. Това еднакво сиво ли трябва да бъде? Да, ето така. И сме готови с ремонта на банята. И като цяло с първият етаж сме приключили. Надявам се новият вид на къщата ми да ви харесва. Ако е така, искате възможно най-скоро да гледате ремонта на втория етаж. И мазето с чупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Благодаря, че бяхте с мен. Бай-бай!